Huawei. Да, произнася се така. Марката искаше да получи по-локално звучене и да покаже близостта си с българския пазар и действителност. Така създадохме проекта "Покажи България". Заснехме един истински технологичен експеримент, който използва продуктите на Huawei, за да покажем, че комуникациите могат да променят живота на всеки. За да свържем два свята, ангажирахме приключенския фотограф Влади Терзийски, който стига и до най-недостъпните места в България, и потърсихме хората, които на пръв поглед изглеждат най-откъснати от технологиите. Така се запознахме с баба Минка и дядо Асен от Родопите. Нямаше как да ги убедим да изоставят къщата и ежедневието си или да ги качим на дрон, но имаше как да им помогнем да пътуват и да погледнат България както никога досега. Само трябваше да ни споделят местата, които винаги са искали да видят. Заснехме едно епично едноседмично приключение из цяла България, в което фотографът Влади Терзийски пътуваше физически, а баба Минка и дядо Асен задаваха посоката на неговото пътуване. Осигурихме постоянна лайвстрим връзка между два екипа. Единият следващ фотографа, вторият базиран в Родопите, снимащ реакциите на възрастните хора от гледките, които се разкриваха пред тях в реално време. В момента съм в Бургас. Може да видите зад мене. Нещо е. Това е морската гара, което ви показвам в момента. Да. Получи се не просто видео, което демонстрира продуктите на Huawei, а емоционален разказ, който напомня на хората за силата на технологиите да променят живота и на тези, които се чувстват най-откъснати. Пък ние деца гледахме, тетиня обработвахме, животни и няма време за ходене. Това е голяма работа вече. Видиш? Горе на тепето съм, на едно от тепетата, и се вижда най-хубавата част от Пловдив. Фантастично е. Красиво. Голяма красота. Много е красиво. Велико Търново е едно от любимите ми места, които обичам да снимам. До вечера ще има една изненада за вас. Само за няколко дни видеото генерира над 30 000 гледания и повече от 1200 споделяния, като се превърна в най-обсъжданото съдържание на страницата на Huawei. В рамките на първия месец и половина, общият брой гледания надмина 500 000. Интересът към експеримента премина границите на страната и така в Китай поискаха да го използват като туристическо видео, за да привличат посетители в България. Huawei постави основите на своята силна емоционална връзка с българските потребители и от сложно звучаща марка се превърна в символ на човешката страна на модерните технологии.